Здравейте, аз съм Шарл Хекси както виждате не си играем Гарис Мод Педобер и в момента мечката е прецакана, защото не може да ме хване. Започваме и с втори рунд. Първият успях да хвана едва няколко секунди и след като предният път се научих да се качвам тук, естествено веднага се качих. Както виждате само аз и ето този пич сме на това място, а пък перотата търсят хората из картата. Освен това, както виждате, сървърът е доста пълен, така че ако съм педо ще мога да изтрепя доста хора, но за жалост до момента нямах този късмет. То пък, нали съм от много време в сървъра. Няма значение. О, монстър погина. Така. А, Пич, би ли споделил това място с мен? А, проблем обаче. Не знам как да се кача там. Може би от тук. Чакайте. Гледам нагоре. А, перото да не ме върхлети. Три, Две, едно, хоп! качих се! На това невероятно място Ам, как обаче ти си прав, аз съм Клекнал, я да видим Хлъзнах се, демит Е няма що! ой! Това как връхлетя чудо, мале е, Обърках си контролите и Да, точно една секунда Ми трябваше да умра, демит! Започнахме втори рунт, аз съм на земята И за бога не знам къде да се скрия Добре Uh, ще ви представя онова място, дето преди се бях скрил за няколко секунди. Ето тук долу взимате си едно блокче, клякате и перото не може да влезе. Само трябва да бъдете внимателни, понеже той ако докосне блокчето, вие го изпускате и веднага трябва да го вземете. Един вид трябва да сте готови да спамите и то. Uh, така... Сега. Той може да дойде отгоре, може да дойде и отдолу. Тук не е най-удачното място да седя, понеже по този начин може да ме засекат двете пирота. О, о, това момичен си бяга. Твърде много хора сме. Кой ми отвори вратата тука, бе? Духче. О, да влезем в туалетните. О, ето ме и мен. Хи-хи. Трябва да внимавам обаче да не си правя ебавки. Може ли да скача тук горе? Не. Ам... Попаднах в туалетната. А, what? Защо пропадам в туалетната? Това не трябва да става. Чакайте. Аха, това ми пречи да се изправя за това. По този начин може да не ме види, ама ако дойдат да проверят, не мога да скача върху вратата. Хайде да, аз съм малък, не съм толкова голям. Хух, качих се върху вратата, само че това тука ме блокира и не мога да се раздвижа нататъка. Така че най-добре е да се умитам, но трябва да бъда на штрек. Охо, хелопеди, няма да ме хванеш, никога. Хм. той в момента е там. Ммм, чакайте. Ще се опитам да се кача сега пък на това, той оттам не може да се върне май, но аз пък мога да падна долу и ще стане много лошо, ако падна долу. Така, 3, 2, 1! Еми, за няколко стотни ме изпревари. Започваме следващия трун и аз естествено отново не съм педал, а съм продавач. Ама, а, ще напусна, понеже не ми плащат достатъчно, плюс че има гадна мечка педофил. Пичове, тук знаете ли колко лесно ще ли спипат? Боже, как сте се наредили. А, чакай, мърдай. Бръм, бръм, мърдай. Бързо, бързо, бързо. О, гличнахте вратата, бе, оставете я. Разкари се. Така, Минаваме нататък. Кой си ти? О, монстърче, че Хело. А, туалетните, какво ще кажете? Не. <глължат> Ето, че започнахме и следващия трунт и... Какъв извод правя, че днес изобщо не ми върви. Плюс, че много лесно умирам. Преди умрях за няколко секунди. А, в... Сега се разминахме малко, о uh -oh. помислихте за педо животно такова um, Доста хора измряха, ах ти Направила си се като педо и о фейл фейлджъмп, демит, 80 кръв съм Няма значение аз да оцеля, пък uh, по-добре да умра от падане отколкото тъпата мечка Оле ле, тя скачва нагоре, демит, пич! бягай Uh, да не ми дойде тук, да не ми дойде тук. Леле, точно тук ми дойде. Така, леле, как скочих криво, няма що. Нещо днес е много побъркано. заставам тук. Никой не ме вижда. Може ли да се завра долу? Не. Ам, um, Колко човека са оцелели? Я да видим. Um, има 11 човека. 9 от 39. Уоу. Wow. Ам, um, тук ми изглежда сейф. Проблемът е, че не мога да видя, ако педито идва. Хм... Добре, явно ще се наложи малко да покемпим. Леле мале, леле мале. А, а, той ме видя. А, интересно как ме вижда, когато е сгръб към мен. What? Кога ме настигна? Много ми е интересно как някои хора за втори път са педота, а аз все още не съм бил. Ам, един човек тук откри някакъв таен вход към някаква стая. What? Ам, хора, влизайте по-бързо. Давайте. А, това ще бъде нашето убежище. А така. Слагай тука дърва в печката, за да не умрем от студ. И се надявайте перото да не дойде, но той е тук и това беше едно от най-бруталните изнасилвания някога. Ето, че картата се смени и естествено аз отново не съм педал, но на тази огромна карта ам, ще се хвърля от терасата, ако умра. Така че да видим как ще се справим сега. Само двама са мъртви за сега, остават още цели 30 човека. Ле ле, ле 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 чакай, чакай малко. Аз исках да се кача там отгоре. Оле-ле! Паднах на най-неподходящото място. Оу! Тук мога да се изкъпя. Пич, не ме преследвай. Предполагам си монстъра. Да. А, хайде на баня, всички. Оле-ле, не, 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 Мисля да пропусна днес. Така. Рязко ми се откъпа. Хм. Hmm, да видим на къде да бягам. Още ли са по мен? Хоп! Ам, да. Демит! Изгубихме го. Супер. Станаха 4 ма вече, но... Така като гледам, надали дори половината ще умрат. Бях ви казал, че ще си купя скин, но ще трият около 7-8 скина. За това няма да бързам с купуването на който и да било. Просто ще изчакам да изтрият тези, които ще ги трият и след това вече ще си закупям. Але! Лошо педо! Педо вандал! Той е хвърля бокуци в морето. и е ти! После как ще се къпя? Водата ще бъде мръсна. Ей! Това, че ти не се къпеш, а се лижеш и по този начин се къпеш. Не само за теб това не се отнася за мен, а сега се разкарай, защото не искам да хвана някоя друга въшка. Оле-ле! Педито тръгна след мен. Опа! А да ме вижда. Изгуби ни. Хайде сега, втори опит. Хоп! Фу, качихме се. Така... Тук ако стоя съм почти 100% сигурен, че изобщо даже няма да се качи и да провери. Вече остава по-малко от минута, затова просто скачам и ще се позабавляваме. Да видим, къде е перотом, дали ще успея аз да го открия, защото така като гледам той... Олеле! Акула! Акула! Помощ! Иска да ми изяде! Не! Не! Бягай момиче! Бягай! А, тук има изход, нали? Олеле! Хелло! Хелло! Алло! О! Не, растигаме! А защо обаче не можех да спринтирам? Ам, стамината ми седеше на 99? Той ли е по-бърз? Или просто на мене пуването ми е трагично? До тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите до описанието. И ви че яхте? Бай-бай!